рана да носа горнична рана. Както мене, аз се скрех. Не знам, нека си... Не знам такива... Такава ли е кройката ли? Ето така като ми мисля. Идва ли? Не бе, идва ли? Тя ще бъде. Тия ли? Иначе не съм гърчива, аз си го уважавам. Какво имаш преди? Гърчива? Много гърчива мисля. На нея къде отидем си хваща окото, а аз Мисля, това си ми гръб. Тук е цено. Рядко ще го виждаш, жена. Дясното рамо ти е по-дръпнало. Това е от... Смисъл, помени виж, че имам изразена мускулатура. Дясната ръка ти е по-дръпнала, защото през нея... Смисъл, аз там с това си се кажа тези и решавам да... Това е от... Спина. Това е живо. Рано си ми просто ще се за... Да, съм си свил гърдите. Аз наши за спортера, аз нямам маска. Това всичкото е мускул само. Не, нямам маса. Това е масата. Не, защото други викат маса на натрупвано, натрупвано и тогава го превръщат в мускул. Аз нямам маса и никога не съм имал. Ти си изоморфен като брат ми. То обаче, ако не спортува, не дебелява адски много. А ако спортува, е много як. Обаче, ако спре да спортува, става дебел. Не ми влияе нищо. Аз имам организъм. Ами не си ял колкото него си, защото той е изоморфен, че винаги има много. Тя не знам как се жени на дебелял, просто се сам в момента. Аз да ти казвам, той ми се сърди много факт. Жената? Я? Дали да същата? Я да малко. Колко годишен е той? Дали е същата? Дали е същата, където е гледа на кафето. При тебе. Приятно, да. Ама не е красавец колко е. Защото за годините си е доста време гледа. Това ти не е лошо, не е грозно. Да, не е грозно. Ти да не си милионер на топ-първица, изкри сега. Че аз и да се взема да се За годините колко години сте си такъв човек. Аз колко първица на мен ти ще ти трябва жената си. Какво ми е такова жена? Тя не много години. Кой е Юрка? Спортуе, колело съм и тук кара колело. Аз карам колело. Стига там плава. Аз имам килограм още. Тебе прилича с това от първичката. Вече по-малък прилича само на мен. После вече е майка. Роден рок-н-рол. Карай си, че се представно си. Какво ще подариш? Как си тя е, бе? Соник, не правиш нещо романтично, нещо хубаво. Искаш тя да е жена ми, да се на мъж. Какво правиш, че си кажеш? Масажи.
Да и погледни публиката. Beautiful. Как се? Погледни, извини. Не е уникално. Знам. Тя пак ще остане като мъж. Не е вярно. Как Е, 16 години ти да. Не мисля, че Аз съм и давал, не, тя си е просто такъв, не характер. примерно, На нея си е такава дарбата от малко. нещо, което никога не Разбираш? си правил за нея. Напротив. Дето седнеш да говориш, ако стане нека си така, по нещата и седнеш да разговаряш с нея, ще виж, че е много готина. Обаче, как да ти кажа, тя си е такъв мъжки характер, като мъж се държи, разбираш ли? Мъжки характер. Ако аз ти се струм женствена, значи тя не е изпръща. Аз съм също мъжки Значи, характер. тя нито умее женствено да се държи. Мога. Нито... Това е разликата, може би. Аз мога да бъда и женствен. Тя не може. Мога да бъда женствен само с мъж. Ами да. Тя не може. Тя не може. Не, Може някой, който прави. нито е женствена. Не, тя на нея си е такава дарбата. Тя си е такава самата си отвътре. Не, че някой кара да става това. Не, тя дори иска. Не може, просто как си не може. Няма мога да иска. Не, тя няма и женски, дори женска интуиция, женски глас дори. Как да ти го кажа? Аз да не видя женски, аз съм мъжка рана. Тя си е по-мъжка, не че е мъжки гласа, ваш. Но за това, което ми лично ми лично. Виж как се църква. Дай, по-си изпадаш. Стига. Ама ще добре не прави. Аз съм добре да помогна. Си го сме. Ела сме на ръком да видиш. Може. Обаче бях с Виктор и аз не ме познавам. Ще се хора, защото е като нас. Ето, така се спава, като съм специфични. Много пъти казвам. Имаш жена, бутка, аз си знам. Това е такъв като мен, тогава. Ще ми се разтъпва. Здравей, нямаме момент. Здравей, гледната точка. Здраве. Ей, също гръбче като мене го има. Да прави нещо хубаво, да има масаж. Сега за нея ли ми говориш? Да, за нея съм изкупила днес 8 марта. Ето аз съм женствена жена, колкото искам да може да прави за мен. Ето себе си. Сме един масаж. С чор някакви... Ти нямаш защото тръпете да ме пратиш в YouTube, да ти си късня. Вие мене ме хванате. Аз ще да си го победи този клип. Не го направи никога. Тя не мисли, че му гледа от профила. Не ви почти. Гледай го това. Абе, Какво е? ме карай да те цели му долу с пистолета, бе. Те го говори колко си, бе. Това си отпуши нещо, бе, как да се опали часа. Как да се от тебе. Вие си вътре. Как тогава да въртим това?